Не е гостувала година и половина, защо ме пита мен? Да кажем истината. Кажи истината, аз ти надувам главата за нея и даже ще остана и след Митака, да, пак да се видя с нея. Постоянно Райна, Райна, Райна. Е, викаме, няма да е покана Райна, сега вече... Да, сега вече, да, няма мърдане, да, стана, няма мърдане. Тук. Да. Не, махаме те тук. Така, сега, стой там да гледаш какви интересни неща ще ни покаже. Казах, че Димитър Игнатов днес е наш гост, за да си говорим за една интерактивна туристическа платформа. Ела, ела, Митенце, не дай да стоиш там, въпреки че идваш по този начин. Само да кажа, това е негър, затова кажа, че ще е пълно с негри. Здравей. Част от нашия екип беше Митко Тон, режисьор, известно време след това си тръгна от нас, но като виждам какви прекрасни неща правиш, простено ти е. Благодаря ти. Нека, да, нека така, но... така кажем. Но като казвам негър, хората сега си викат тая, който... Така, всъщност той е така, сам се нарича негър, защото няма да разказваме цялата история, нали? Няма, просто ти, да, си руски и светлок негър. Сигурно си викат, виждаш коне тук в студиото, да, негри идват, какво се, да, случва. Да, да, те повечето хора, които ме познават, знаят, че съм цветнокош, историята идва от далечен юар. Така, да, така, да, така, да, да, широко за обяснение, но ние сме по друг повод. Да, нека не я разказваме цялата. Да. Другия повод. Страхотно е това, което ще ни покажеш, ще ни разкажеш. Аз казах, че уникална платформа, интерактивна, туристическа. Истина е така, не бях чувала допреди да заговорим за твоето гостуване, да, и да дойдеш да ни я покажеш за подобно нещо. Затова, освен че ще ни разказваш, показваш, кажи и как се роди тая идея. Ти знаеш, че аз съм от Белоградчик. Това е едно така магично място. За съжаление, вие като идвахте, аз не бях там. Еми, за съжаление, причини, да. И идеята тръгна от това, аз съм много привързан към това място. Знаеш, там красивите скали, уникално всичко красиво. Обаче идват туристите, виждат два обекта, крепостта Калето и пещера Магурата. Много се впечатляват, обаче аз като знам какъв потенциал колко е, колко много е неща още. Да, точно, да, така. И си викам, не мога аз така, ще измисля нещо. И идеята беше да направим 3D на скалните форми на града. И потребителите, като отидат, примерно, както ти идваш, Белоградчик, да, не знаеш кои скали какво са като така, фигури, да, легенди, да, истории. Обаче имаш едно приложение на телефона си, което когато се доближиш до тези скали, по GPS те засича и директно ти отваря къде се намираш и пред коя скала стоиш. И започва да ти говори на различни езици, какъвто, на да, език, който език, ти си избереш. Да, да. Започва да ти говори легендата на самата скала, понеже ти знаеш, че брат ми ти го познаваш много, да, добре. Брат ми е композитор, той пък композира музиката. Да, вие заедно правите нещата, заедно, да? Да, ние сме вече така голям екип, който прави това цялото нещо. И от тук тръгна идеята, при което моите колеги казаха, ама виж сега, то Белоградчик страхотно, ние знаеме, нали, че ти там ти е хвърлено не пъкно. Има и други места страхотни, да, с България. Обаче той, цяла България има красоти много и ние така тръгнахме да правим цяла България, което е наистина платформата е за първи път в света и до момента си е все още, ние сме я разработили за първи път в света в формата и в идеята, в която съществува. Имате и още доста неща да направите, защото цяла България има много неща. Надявам се, много че още имате има сили, да се работи. Да, работи, да, да, с дизайнери, с хора, които... Дизайнери, програмисти, това са съвсем нови технологии, които ти тук виждаш, нали, български воин конник. Сега ще ти покажа и други такива 3D обекти. Показвай ми всичко, да, и ми разказвай. Ето, примерно... Добре, това през телефона сега се случва. То идеята, може когато да случи... ти си турист, ти, да, носиш телефон, нали? Може и на компютър, може всичко, но в крайна сметка ти не можеш да отидеш с компютъра, да, си. Ето тази, сега ще покажа тази 3D карта, която ние сме разработили. Така. То винаги отнема малко време, като нищо има не... софтуер и телефони. Да. И тази 3D карта, първо се ориентираш географски. Виждаш 3D картата. Да. То кога да блокира, нали? Кога, да, сме сега хакер, е да, момента. Кога, разбира точно, се, да, да, знаеш. Ти специално това го знаеш. Абсолютно, да, много добре. Да. Никаква изненада. Така. Ето я, зареди. Сега и колегите ще покажат. Ето, примерно, виждаш в момента белоградчишките скали. Да, идеално се вижда. Абсолютно, да, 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 църквата. И когато ти, примерно, първо се ориентираш географски къде се намираш, второ, понеже сградите са 3D и ти привличат вниманието, когато решиш, нали, че искаш ето, да посочиш да... и да се ориентираш, да, можеш да влезеш, да влезеш в самия обект. Да. И да ти тръгне мултимедия, може да те, ето примерно в момента може да тръгне клип от на Белоградчишката, да, крепост. И много важната функция, която е на приложението, е, че тя през GPS може да те закара точно до входа на обекта. Идеята е, когато се вдъхновиш от нашата платформа, да отидеш там, да, и не знаеш как, GPS-а тръгвам по стъпките, да те закара, точно така, имам ги тук и стигам. Да, а когато пак стигнеш до крепостта, по GPS системата те засича и пак ти отваря това и започваш да слушаш мултиезичен гид там на място, докато разглеждаш. Да. Идеята на мултиезичния гид е да разглеждаш и да слушаш.
Нали, защото да. Ако ти пусна филм, да, много готино, супер, нали, ама ти виждаш да. Филма. Да, добре, виждам, покажи ми нещо в студиото пак. Коне цвили, цвили от... Да. Показвам ти... От прашина някъде. Абсолютно, да. Ето в момента сега ще ти покажа Боянската църква. Само малко ще трябва да се приближим тук към маркера. Боянската църква... така, имахме удоволствието Община София да припознае нашата работа и да ни покани да изработиме този уникален обект в 3D и да направим голяма презентация на туристическо изложение в Сиена. Да, това ще кажа. Да. Закарали сте Боянската църква в Сиена? Точно това беше. И то така беше и заглавието и мотото. Боянската църква се мести в Сиена. На едно уникално място в техния исторически музей в град Сиена. Те имат много, много така най-големия. Там беше самото изложение и то е международно за обекти под егидата на ЮНЕСКО. И понеже Боянската църква е под егидата на ЮНЕСКО, ние го направихме. Ето сега, ето я, Боянската църква. Сега само малко ще всичко, се отдалеча, за да може да се видим. Абсолютно, тя е направена едно към едно. Ето виждаш я. И хубавото на това, че е 3D, че ние може да... Може от всякъде да погледнем. Да, може да обиколим, да погледнем. И виж, сега ще ти издам една тайна, още малко само ще ти покажа. Mm. Виждаш, че тук има едно знаменце отгоре, което се върти на български. Когато го кликнем, ето сега ще видиш, тръгва... По крайнините на българската столица София, в пазвата на планината Витоша, насред първия на Балканите природен парк, в сенките на огромни секвои, се сгушила мъчката Боянска църква. Най-легендарният храм на България. Е технология, съвсем Боянската църква, иновативно, свети Николай, съвсем... Ще го спра, за да може да си говорим. Виждаме си студиото наоколо. Абсолютно, не, да. Аз мога да... Исках и я... Ето... Сега ще се видиш, понеже от... Самото... Исках и аз да съм някъде до църквата, Митко. Сега ще те видим до църквата, просто заради осветлението. Ето те и теб сега, и църквата. Това е една част от нашата работа. Разказвам ти още малко за платформата. Идеята е, когато се запознаеш от 3D картата и когато отидеш там на място, какво направихме в град Бургас? Отиваш на място... Там ми е много интересно, защото то е свързано с несъществуваш вече точно туристически. Точно така, да. Не, паметник на културата. Абсолютно, би трябвало, да. Там има един римски град, Акве Калиде. И в момента има само останки. Има руини, останки и... Единствената възстановена сграда в момента там е от турско време. Последният така владетел, да го кажем, по турско време си е възстановил някаква част от римските терми. Да. Но общо взето има руини. И ние това, което направихме, пресъздадохме римската баня, както е била, както е съществувала. И не само... изграждате тези руини, да, построявате сградата така, както е била. Да. И когато ти сега отидеш в... На тези руини, държейки телефона си, мога да си построя... се появява сградата, както е била едно време, във вид и в размер. Не само във вид, тя е голяма, колкото е била голяма наистина. Нали, тук се работи с археолози, наистина е достоверно това, което ние сме направили. И това, което ние пък и предложихме, пред сградата да излезе един римлянин, както виждаш тук нашия конник, и да ти разкаже историята на местността от първо лице, което вече... Всъщност тази цялата концепция прави, така да кажа, за първи път света създадена. Много труд, много години работа. Признавам си, че идеята тръгна още докато седях горе на този режисьорския пулт и работехме заедно още. И от тогава така тръгна като идея, но ето сега вече доста интересно. И добре, може и други несъществуващи, абсолютно, за съжаление, паметници архитектурни да бъдат изградени. Точно благодарение така, да, на тази и това, тази идея е да закара туриста там на място. Не само да му показваме какви красоти имаме в България, а наистина човек да го накараме да отиде и да види сградата. Цеко, това, което... ела пък и ти поне да съберем всички. Да, виждам, че седиш и искаш да влезеш. Нещо. Да. Само, че... Секунда само да ти покажа. Айде да покажи му, да видим. Цеко уж разбира от такива неща. Цеко уж разбира. Цеко е... Искам конника да е до мен, ние с теб си говорим. Ето го конника. Да, така. Ето сега ще го... Само то софтуер, знаеш. Всичко е софтуер. Знам, да. Но ти докато се появи конника... Това няма ли да изеде хляба на екскурзоводи, гидове? Значи категорично не. Ами? Не, няма.
Защото хората, които искат, знаеш, живия контакт, някой да разкаже, защото конника може да ти разкаже история, обаче ще ти разкаже и ще спре. Нали? Докато пък, ако искаш да попиташ нещо друго, история, да разбереш за други неща, в крайна сметка... Това е по-скоро за индивидуални пътувания, когато точно си така, тръгнем ние двамата с теб да обикаляме някъде. Да, но когато си група, когато разчиташ обикновено на екскурзовод. Те си организирани. Разказва. Гледай, статистика... Само, че ние малко не се виждаме, той цеко ни крие. Искаш ли да дойдем насам? Да. Защото кажи, той, да, ето тук трябва да дойдем. Да, и ние заедно с кони. И ние да се видиме, да. С кони. По статистика вече, нали, все повече и повече туристите са индивидуални. Все повече вие тръгвате с Стефана и с децата на някъде и вие си правите маршрут. А пак 3D картата, което сега ще издам малко така анонс, което сме направили, апдейта, който правим, е сега ти ще имаш възможност да си напишеш, примерно, искаш да посетиш град Шумен. Да. Страхотен град, уникално така място. Мога да ти разказвам цял ден така, там какви неща има. И първо, системата те пита за колко дни ще си в Шумен. Второ, те пита какво те интересува. И когато отговориш на тези въпроси, на 3D картата ти се чертае 3D маршрут, който ти казва първо да отидеш тук, после да отидеш там. Но ако вали, няма да ти препоръчваме места, които са на открити, защото няма да е подходящо. И така става вече, използвайки новите технологии, ти като турист... Тоест, вие сте ми планирали и времето по най-добри, оптимален начин. Точно по най-оптимален начин. Ако искаш спорт, ако искаш да посетиш културно-исторически паметник, интересуваш се от духовен туризъм, това великите личности сега поставяме на нашата карта. В момента нашия екип работи върху образа на Богдан Томов, да може така, примерно, като отидеш на някое място, примерно на НДК и посочиш телефон и да ти излиза Богдан Томов да ти изпее нещо. Богдан, това беше закачка към тебе, извинявай. Предполагах, че така ще има сблъсък. Богдан ни е приятел, здравей, Богдан. Богдан е уникален човек, страхотен, поздравяваме те. Друга идея. Тръгваш по стъпките на Ботев. Знаеш Ботев къде спира с Радецки и така нататък. Всека година има ентусиасти, които се качват така... И какво може с мен да върви някой, който да ми разказва за Ботевата чета? За Ботев да върви с тебе. А, Ботев си върви с теб. И когато ние знаем, че исторически на определени места от самия маршрут те са правили биваки, са почивали, пренощували там и са си говорили различни неща, ти отиваш на това място чисто исторически, вдигаш телефона и си част, и виждаш дружината, как седат около огъня, под формата, по който конника в момента. И ти просто попадаш в един друг свят, в... не знаеш какво се случва. Добре, кажи ми на изложението, където сте показали нещата, как се прие това? В Сиена специално направихме тотален фурор, нали? Те се събраха абсолютно и самите изложители, които бяха там, а те бяха предимно италианци, знаеш, Италия, вау, страната, която има най-много туризъм в нея, история. И те хората гледаха, не вярваха, защото те се разхождаха вътре в Боянската църква виртуално. Бяха страшно впечатлени. Ние също спечелихме номинация за световна награда за туризъм и иновации, но само стигнахме до номинация, не успяхме да се преборим и да минем нататък. Но номинации, като ние сме единствения проект от България, който е номиниран. И така, по този начин... Това е проект от бъдещето. Проект от бъдещето. Да. Това, което малко на моменти ни е трудно, понеже колкото и да не, ние правиме обекти, които се намират на общинска територия, на дадена община. И понякога така не могат да ни разберат точно какво говорим и какво показваме. Аз обикалям, показвам, вижте колко интересно, нали, за да се случват нещата, защото то няма как, нали, археолози, историци, въобще... Глед, скупчиха се сега, почнаха снимат, гледат. Ето да ви помахаме малко. Много ти благодаря, страхотно е това, което правиш. Успех ви желаем, целия екип. Много още неща имате да направите, защото много паметници има в България, които... Ще направим. Трябва да ги има. Абсолютно благодаря ти. Чао, Митко, благодаря ти, хубав ден ти желая. Предстоят ни две много интересни срещи в предаването след рекламата. След рекламите остава да видите певицата Райна за това, защо иска да забрави миналата година и с какво новата я окрилява. На финала кафе с Веселин Ранков за силната връзка с брат му Краси Ранков за четирите му деца, сериала Откраднат живот и пиесата след репетицията.